случая какво виждам като линия? Трябва да внимаваме каква ще е линията на контура, защото по този начин, когато косата пада, след това прическата ще бъде в една или в друга форма. Аз какво бих направил за тази коса, какво бих променил, е, че тук имаме една линия, една повърхност и след това имаме друга повърхност. Аз просто бих отрязал това нещо. Просто за да може да прелее едното в другото. За мен това е излишно. Тази коса тук е излишна. Още какво исках да покажа. Миналия път ти казах, че хващам косата с цяла ръка. Вместо да я хващам между пръстите, аз я хващам между палеца и показалеца. И по този начин цялата коса няма да бяга. Когато е така, има вероятност косата да се изплъзне. Но когато я държиш с палец и показалец, е много по-трудно. Вместо така да я държиш, аз ти препоръчвам среса на косата. Виждаш как всичките струни са изпънати. И това е линията, която примерно избираш си някаква линия и стрижеш под някакъв ъгъл. Но държиш с палец и показалец и е по-сигурно. Може и така да хванеш косата. Може, да кажем, от другата страна да се извъртиш и така да хванеш косата. Вместо така е по-сигурно, по-удобно. Пак цялата коса е изпъната, няма нищо, което да виси. И избираш. Понякога можеш да постригваш тук, но понякога можеш да постригваш и зад пръстите. Зависи колко си сигурен какво ще се получи. Ако не се получи от първи път, ще се получи от 10-тия път. Миналия път това, което не успя да се види на камерата, беше бритона. Как примерно, ако пътя на прическата е тук, как хващам триъгълник. И този сектор го отделям за бритон. Едната стена е тук, другата е тук. Той не е равномерен от двете страни. Бритона винаги, когато е страничен бритон, той винаги е асиметричен. И това е сектор, който отделяме. Ако е на другата страна, тук ще е пътя, т.е. правиме един триъгълник на другата страна. И това е частта, която ще бъде за бритон. Гледаме, по принцип, къде е най-вдлъбнатата част на растежа на косата. Това ни определя къде ще опира другата, ще свършва триъгълника. Ако да кажем, бритона, това пътя е бил от тази страна, независимо къде. Той може и да кажем, леко настрани от центъра или много далеч от центъра, но това е примерно най-вдлъбната част на косата. Значи започваме от тук и това ще ни е триъгълника. За да може, когато падне косата, да пада и да покрива окото. Ако триъгълника е до тук, т.е. косата ще пада върху окото и цялата тая друга коса ще закрива. Заради това, когато правиме страничен бритон, трябва да вземем точката, която свършва при окото, а това е най-вдлъбнатата точка от растежа на косата.
и по този начин другата коса, която е дълга и пада, тя не закрива бритона. И имаме вече един хубав бритон и другата коса пада. Окей?